MG ZS е абсолютният бестселър на марката в Европа. MG вече продаде през миналата година над 1 милион автомобила, като мрежата се разраства все повече и това реално е най-търсения модел. Това, което може би в някаква степен привлича европейските клиенти, е унази връзка, която има при този модел с предходните поколения MG, различни видове автомобили в миналото. Бих казал, че той е един достоен наследник на традициите на MG, със своята динамичност в хибридната версия, удобство при използване и пътувания както в града, така и извън тях. Слоганът на този модел е създаден за реалния живот. Това е модел, който има всичко необходимо, създаден е достатъчно комфортен, удобен, без да има никакви допълнителни елементи, които да правят продукта твърде скъп, твърде неудобен, твърде сложен за използване.